danger of AI is much greater than the danger of nuclear warheads, by a lot. Mark my words, AI is far more dangerous than nukes. I try to convince people to slow down AI, to regulate AI. This was futile. I tried for years. Илон Мъск несъмнено е един от гениите на нашето време, чието иновации и поглед в бъдещето ни кара да се възхищаваме на смелостта му. С години наред той говореше против изкуствения интелект, беше уж оплашен от него и се опитваше всячески да го забави, но изведнъж преди месец-два за абсолютна изненада на всички оповести, че Тесла разработва робот. Защо прави този рязък завой? Какво се случва и дали Тесла ботът е първата стъпка към съдбата ни, описана в Терминатор? Аз съм Слави и в днешният епизод на Нещата, които не искат да знаете, ще се опитам да отговоря на точно тези въпроси и да хвърля повече светлина върху изкуственият интелект. Ако видеята, които правя, ви харесват, то може да се абонирате за канала. Натиснете и камбанката, за да ви известява, когато кача нещо ново. Новите промокодове за пестене на пари от Ozon.bg са Clash7 и Clash7 PC, докато за Arde са си The Clashers и The Clashers PC. Но ако постоянно си задавате въпроси и търсите техните отговори, може да погледнете книгите ми, в които описвам някои от най-големите мистерии за България, света или пък Вселената. Линкчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви! Искам да ви попитам, вие кефите ли се на Илон Мъск? В смисъл, следите ли го, какви ги върши? Споделете ми мнението си за него като коментар. В продължение на години, Илон Мъск постоянно отправя предупреждения относно опасността от изкуствения интелект, като дори през 2018 година казва, че човечеството ще има, и тук ще цитирам, безсмъртен диктатор, от който няма да се измъкне. Той вярва, че Третата световна война всъщност няма да се води между различните държави, а между цялото човечество и машините. Сценарий, който страшно много прилича на култовия филм «Терминатор». Едва ли не сте го гледали. Има десетки интервюта, в които той яростно говори срещу напредъка на тази технология и не пропуска да я сравни с други беди, които грозят човечеството. През 2015 година, заедно с друг противник на изкуствения интелект, а именно Стивън Хокинг, написват отворено писмо, като изброяват какви ще са негативните последици за човечеството. Като най-леко последствие се описва загубата на много човешки работни места, които ще се заемат от роботи. През 2021 година обаче, Илон Мъск прави рязък завой, поне съдейки по действията му. По време на събитието, наречено Денят на ИИ, или изкуственият интелект, той обявява, че най-известната му компания започва да разработва хуманоиден робот, наречен Тесла Бот, който ще се появи на бял свят най-рано през 2022 година, което е следващата година. Той ще е висок 1,76 и ще тежи 56 кг. И нарочно ще е направен да е по-бавен и по-слаб от човек. Тоест, наблегнато е на това, че спокойно може да му избягате или да го обезвредите, ако случайно нещо така прегрее или му стане и реши да ви нападне. На лицето му ще има екран, чрез който да комуникира с господаря си, и по описание на Мъск ще е толкова сръчен в ръцете, колкото хората. Една много важна подробност, за която все още не знаем, е колко ще струва този робот и дали изобщо ще се продава. Осъзнавайки огромното противоречие между неговите думи и действия, Илон Мъск побърза да обясни, че при този робот ще се използват чипове, технологии и опит на вече доста усъвършенстваните системи при автомобилите му. Малко хора осъзнават, но Тесла е повече софтуерна компания, отколкото производител на автомобили. Програмите и като цяло автономното задвижване на колата са толкова напреднали, че буквално се управляват почти сами. Думата «почти» тук е много ключова,
И затова Мъск побърза да допълни, че Тесла ботът, и тук отново ще цитирам, ще бъде предназначен да е приятелски настроен. Според сайта на компанията, роботът ще може да поема задачи, които са скучни, повтарящи се и опасни. За мен лично това е миенето на чини, прането, изхвърлянето на буклука и прахосмукачката, естествено. Тук идва един много интересен момент, който кара много хора да си мислят, че всъщност Тесла ботът е просто шега на Мъск. Отдавна знаем, че всъщност хуманоидна форма на робот е крайно непродуктивна. Вижте прахосмукачките роботи, които напоследък завзеха пазара. Те не са хуманоиди, които да дърпат за себе си машината, а техният дизайн е направен специално в тази форма, за да вършат това, за което са създадени. Да погледнем и миялната машина, която също до някъде може да се счита за робот. Направена е за максимално КПД, а не хуманоид, който да стои на мивката и само да му подаваме чини, които да мие. Понеже винаги съм искал да направя епизод за изкуствения интелект, и сега мисля, че моментът е перфектен, за да ви покажа на какво е способна сега тази технология и защо трябва много да внимаваме с нея. Започваме с Google, един от лидерите в тази сфера. Знаехте ли, че изкуствен интелект вече може да се обади вместо вас и да запише час за фризьор, например? Чуйте сами как асистент се обажда на истински салон и го прави. So, how can I help you? Hi, I'm calling to book a women's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me one second. That was a real call you just heard. The amazing thing is the assistant can actually understand the nuances of conversation. Пренасяме се в Индия, където само за 4 дни изкуствен интелект откри 2930 липсващи деца и ги върна при семействата им. Знаехте ли, че изкуствен интелект може да използва антените на рутера ви вкъщи, за да засича сигнали, които отскачат от тялото ви и така да следи движението ви и стаята, без да се нуждае от камера? Това е наистина едно ново ниво и е доста страшничко, като се замислим. DeepMind е разработка отново на Google, която вече с лекота може да диагностицира 50 болести на очите с точност на лекар. Всъщност, медицината е една от областите, където роботите ще се използват все повече и повече. Изобщо дори няма да споменавам другите разработки на Илон Мъск, които включват чиповете Neuralink, за които вече съм ви разказвал в един цял отделен епизод, така че ако ви е интересно, в края на това видео ще ви скочи като картичка и ще може да го кликнете. Като цяло, изкуственият интелект се усъвършенства всяка година и ние самите го виждаме и може да го изпитаме чрез асистенти като Siri и този на Google. Лошото е, че благодарение на тях вече могат да ни следят много по-лесно. Говори се, че не само вие може да давате команди на смартфона си. От другата страна могат да ги помолят да им изпращат GPS данни за това къде сте били, да ги информират ако отидете на определено място и още куп друга информация. Илон Мъск на няколко пъти е споменавал, че в бъдещето физическата форма на работа ще е въпрос на избор от хората, защото ще има достатъчно машини и роботи, които да я вършат. Отново леко противоречие със самия себе си, защото преди уж точно от това се притеснява, че нали ще има огромна безработица в бъдещето, но тази година прави точно първи стъпки в роботизацията. Абе, като цяло много странна ситуация. Може би не знаехте, но един от противниците на Мъск и поддръжник на изкуствения интелект, който вярва, че бъдещето е в него, е Марк Зукърбърг. Собственикът на Facebook вярва, че изкуственият интелект ще помага много на неговата компания и сериозно работи над подобна технология. Много хора се опасяват, че цялата тази автоматизация на Facebook няма да доведе до нищо добро, защото, както знаем, тази социална мрежа има огромно влияние над хората. А да оставиш подобен тип влияние в ръцете на машина си е доста страховито. Всички знаем за инцидента от преди година ли колко беше,
когато две отделни програми на Facebook започнаха да си говорят помежду си на език, който те самите създадоха. Те направили промени към английския, с които да комуникират по-лесно, и започнали да си обменят изречения от само себе си. От компанията се наложило да ги изключат под претекста, че им трябвало роботи, които да говорят с хора, а не помежду си. Ние като интелигентни същества всъщност пригаждаме целия свят, така че на нас да ни е удобно според средствата, с които разполагаме. Иначе, далеч не сме най-продуктивни като дизайн, така да го кажа. От най-напредналата компания по роботика, Boston Dynamics, скрито се изсмяха на идеята на Мъск да направи подобен прототип, който да помага вкъщи. Те мислят, че ще е по-подходящ за Дисни, но не и за нещата, които планират от Тесла. Споделям с вас цялата тази история за Тесла бота, защото, както много други хора по света, аз се интересувам от техническия напредък, но и от странностите, които той съдържа. Резкият обрат в мисленето на Мъск вероятно има две страни, от които може да се погледне. Едната е, че в момента той преувеличава силно и Тесла ботът е далечен прототип, който няма да види бял свят поне още 5 години. Помним онзи случай с камиона на Тесла, който вече отдавна трябваше да кръстосва магистралите, но от него все още няма и следа. Другата страна за обрата на мисленето на Мъск обаче е, че технологията на Тесла наистина е толкова напреднала, че е готова да се изпробва в хуманоиден робот. Ето това е плашещата част, защото, както сме гледали по филмите, подобни роботи почти винаги се обръщат срещу нас. Много ще ми е интересно да разбера вие какво мислите за цялата тази тема с изкуствения интелект. Преди да ми напишете някой коментар долу, трябва да знаете, че експерти се съгласяват за два варианта. Ние или ще сме подвластни като в робство на машините, или ще сме мъртви. Затова ми е супер интересно да чуя вие какво мислите. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Пък ако не, палец надолу. Но ако искате да ме зарадвате, може да го споделите в социалните мрежи с приятели. Така наистина ми помагате много, за което съм ви благодарен. Може пък да станете част от семейството на The Clashers, като се абонирате за канала. Става супер лесно, ето тук горе и чукнете камбанката, за да ви известява, когато кача нещо ново. Ако случайно имате още свободно време и ви се гледа нещо интересно и готино, цъкнете на някои от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!